Не снимам. Пичови, снимаме. Пичови, днешното видео, втория епизод на Car for Sale Simulator 2. Да видим и да изтеглим, да върнем да купим кола от Car Market. Сколко пари имам. В днешния епизод както видите, чисто и голямо да бъде, искат да направих това. И отиваме веднага на Car Market. Ако няма Car Market, чуваме на другото. Хора, ако ми направих такъв мод да ми дават безплатни. И като ми дадат безплатни, коли ще ги направя мода. Мод съм направил. Са безплатни коли, може да пишете в коментарите да си изтеглите от Google, ако оставя линк, ако не забравям. Гледайте ли клипчето на Roblox, хареса ви ли? Гледайте го. Аре бе, Car Market, значи бях кои хора там продават БМВ-та, Аудита. И мислим, ако има някой Ауди да си оставим за нас. Някой кола някой кола ще оставим за нас и да играем. Car Market, ох майко, ако не е Car Market, просто се сами. И Car Market има хора. Ауди повечето. Ето, Ауди... Коя го да се бъде? Окей, 19, пращаме. БМВ. Не е тук БМВ. И Мерцедес. 2020 по-ново от БМВ-то. Ферари съм бил съм доста скъпо. Не страни в Ферарито, тъс не е. Той БМВ е готино, мое жем него, поко ми да видим. Само БМВ-та да правим хора. Голф. Кой го деде? 2012 и по-добро от Мерцедес. Така той дела го жаби. Да, да го жаби. Учил беше с Ферарито. Да се оставим БМВ-то. Питайте ми в коментарите как се казва играта ми обада. Ще първо да направим Ферарито. В среда ще има клипче. Не си поставим ти. В среда ще има трети епизод. Да направим Парижича хора. И чакай в коментарите да върте, ако мисля, се търкат гуми. Сега да го продаваме, мисля. Той коя година беше, да идем. Само хора. 2021. 2021 точно. Няма 2020. О, как няма 2021? Ето. Ферарито хора ще го продам за 80. Повечето няма го дам. Айде, Ферари. Ти си моето мре. Сега хора ще оставим и Голфа, май. Голфа ли ще оставим? БМВ-то ли?
Вие ще пишете май в коментарите коя кола да се оставя. Аз мисля или BMW или аудито. Или Мерчис. Първо да пробвам аудито как бъде и тук ще се видим. Ого, няма да бъде аудито. И къде ми жак разговората. Бъде Мерчис или аудито. Но е мотиви да бъде. Ами Мерчис. Червено за оставаме. Това Ауди. Пишете в коментарите, чакай да спрете. Тук има някакви работи да продаваме на този тичко. Ей, върчет. Няма моти там. Сега събирам. Ето да. Коби го. Той турбинка ли? Турбинката в Download Drive. И на нея се има клипче. Моя не е мислената. Колко ли? $60. О, добре. $60, ако да направим. $60. Пацо. Не развършва тук, ако съм да вкарам в аудито. Вика, брат ми. Катастрофа не няма да пробвам. Рефералто колко. Чакайте. Чакай още малко на сега. Да, още малко. Оба. Кога ще го бензин така? Ауди. Това има две аудита. И 19-та. Трябва да видим втория. Дай да видим тъжко. Да. 62. 16. Сега се пъргават. Айди на турбичи. Сега аудито да пускаме. 2019. Нето. Сега пуснем 5. 5 хора аудито. Сега да видим на форум. Да спинем една пиричка. Чакайте хора. Сега мисля вътре да направим някак. Вътре няма да бъдете. Мисля вътре да го направим. Те са го направили на как да ги направя. Керн ми харесват много. Сега един финалната фейс. Там минаваме добре. Сега видим са. Сега това е 5. Това се пънасесвам 5. Айде. Хора, мисля в другия епизод. Хора, мисля в другия епизод да видим да направим и той, да продадем кои ще нямаме време и в другия епизод се направим. Ще има стрим даже на това нещо. Те ще направим. Хора, абонирайте на канала ми, харесайте видеото и дайте 100 палеца и ще има втори епизод. Благодаря, бяхте с мен и до сряда и до следващия епизод.